Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да създадем вирус, с който да заразим дадена машина и да прегледаме цялата мрежа, всички компютри, които се намират в тази мрежа и да хакнем някой от тях чрез нашата заразена машина. Също така искам да отбележа, че вирусът не може да го засече която и да е антивирусна, за което нали, ще ви покажа след малко. Първото нещо, което трябва да направим, както виждате, имаме виртуални машини, защото от съображение за сигурност нямаме право да хакваме други компютри. Затова съм направил виртуални машини. Тук виждате имаме Windows 7, тук имаме Windows XP Service Pack 3, тук Service Pack 1, който не е активиран, ама това няма никакво значение. И така, нека първото нещо, с което да започнем, да направим файла, с който ние ще заразим компютъра. За тази цел ни е нужен сет тулкита или social engineering инструмента, който използваме. Нека да го пуснем. И сега отбляза на едно. След това искаме функцията 10 PowerShell Attack Vector. И след това Alphanumeric Shell Code Injector. Създаваме го. От съображение за сигурност пак ви казах, ще го направим в вътрешната ни мрежа, затова нека проверим коя е IP-то ни, където ще слуша съответно компютъра. Така, имаме, ние сме на 104, затова отбелязваме искане лисенера, .0.104 и го създаваме. Порта, който ще използваме, ще бъде 443. В момента не искаме да стартираме лисенера, затова ще дадем no и ще го стартираме по-късно чрез една друга програма, наречена Armitage. И така вече е създаден PowerShell кода, съответно незасичаемия вирус и сет тулкита вече ни трябва, излизаме от него и отиваме в PowerShell, където се намира PowerShell кода. Нека прегледаме директорията, да, PowerShell кода е тук, но нека да го копираме на десктопа. Така, десктоп и файла, който искаме да копираме, този, само че е тричка, 86, поне на root, десктоп, копираме го и така, вече го имаме, искаме да го пуснем на виртуалната машина. Така или иначе аз ще ви покажа как се случва. Този PowerShell код може да се вгради в програма, която е примерно WinRAR или така нататък и да се стартира с нея, но аз ще го направя директно, за да не губим време. Така че нека да отидем, това ни е споделена папка, трием стария файл, отиваме и искаме да качим новия, пишем SMB, за да влезем в компютъра. IP-то на Windows 7 ни е на 103, това е SAV168.0.103. Така, нека да въведем паролите за юзер акаунта. Влизаме в споделената папка, копираме файла, който по-късно от текстов ще се превърне в BAT файл, paste и отиваме в Windows 7-цата. Както виждате, новия файл вече се е появил в директорията Kali. Нека да го копираме на десктопа, да го преименуваме като .bat, изпълним файл, питаме, създаваме yes. Както виждате, това е файла ни. Нека също така да го проверим с вирус Total, да видим дали има вируси. Намираме къде е файла. Ето го, качваме го във вирус Total, сканираме го. Реанализ му давам, защото вече един път съм го сканирал. И нека видим колко от колко антивирусни ще го засекат. Както виждате, до тук е 0.31, 0.52. Нашия вирус е на 100% незасечаем от антивирусните. И сега нека се върнем към Kali Linux. Ще стартираме програмата, която ви казах, се нарича Armitage. Но преди да я стартираме, понеже използваме Kali Linux, трябва да пуснем 2-3 сервиси. Първият е PostgreSQL. Database сервера,
който ползва Metasploit-а, следващия е Metasploit. Без тези два сервиса или услуги няма как да работи въпросната програма. Вече се стартираха и пускаме въпросната програма, която е Armitage. Сега първото нещо, което трябва да направим е връзка между съответната заразена машина и нашия компютър. Заразената машина, вируса, който е в нея, се опитва да се свържи с нас, а ние трябва да го приемем някакси. Затова нека да направим, да създадем първо лисенера. Създаваме го на порт 443, вируса ще търси порт 443. Пускаме интерпретера и ето виждате, слушаме. Ето, starting the payload list. Следващата стъпка е, когато жертвата ни пусне въпросната програма, тя стартира този код. Зад програмата може да се инсталира скрипт, но казахме, че няма да го слагам в момента в програма и изчакваме. Тук виждате sending stage от 192.168.0.103. Това е нашата въпросна машина и вече имаме връзка с заразения компютър. Нека увеличим малко резолюцията. За да се вижда по-добре. Така. Сега вече имаме заразен компютър. Windows 7-цата, който абсолютно нищо не се е появило по-различно от което е било. Сега, какво искаме да направим? Нека да погледнем, да отворим сесията. Гледам Sessions. Имаме отворена Metasploit сесия на порт 443, както виждате. След това имаме много опции. Примерно, може да сканираме за атаки, какви експлойти има и така нататък. Нека изчакаме да сканира. Но нашата цел е да сканираме за компютрите, които са в мрежата на нашата заразена машина и които са нищо не подозиращи на това какво ще се случи. И нека изчакам сканирането да премине. Но ние няма да експлойтваме този компютър, защото вече сме го направили, както виждате, той е заразен. Сега, чрез пивотинг, да ще сканираме цялата мрежа, която е в въпросния компютър вътре в нея. След това, нека натиснем ARPA Scan. Също така сканираме и нека сега да видим какви компютри ще се появят в нашата мрежа. Както казах, имаме Windows XP Service Pack 3, Service Pack 1 и нашата заразена е седмицата 192.168.0.1, както виждате вече е gateway на мрежата. Ето, сканираме. В момента се появят всички компютри, които са в мрежата на заразения компютър. И пак казвам, няма значение дали е в тази вътрешна мрежа, която аз съм го направил, или е в другия край на света. Просто всички компютри, които ползват днес същата мрежа, биват открити. И сега нека да ги подредим. Нека да ги подредим. Нас не интересуват компютърът, който е на 132, е примерно нашата виртуална машина Windows XP Service Pack 1 е на 132. Ето го въпросния компютър. Така, другите в момента не са ни нужни. Избираме с един компютър, в случая аз избирам този, който е на 132. Давам сканиране. Нека да видим какво ще се случи.
сканираме за портове, за експлойти и така нататък. И тук ни изписва, имаме портове, които са отворени на този компютър 139, 135 и 445. Сега трябва да търсиме някакви експлойти, които работят на тези портове. Нека да потърсим атаки. Да търсим експлойти. Окей. И ето виждате, излезе абсолютно всичко, което е нужно. Претърсихме за експлойти и нека да видим в момента. Това е нашия компютър, а тук са компютрите в мрежата му. Ние сме си избрали този. Даваме сега атаки. Избираме си, примерно искаме да чекираме всички експлойти, да проверим кой експлойт, нали, системата към кой експлойт е уязвима. И пускаме сканирането. Изчакваме мъничко. И ето, започва да сканира за дадените експлойти. Към кой експлойт дадената машина или система е уязвима. Изчакваме. Ето първия. 067, който е. Сега ще видим, чекираме го. И ето виждате плюсчето, пише Target is vulnerable. Това означава, че този компютър е уязвим към експлойта 0867. Понеже още не е приключил, ще изчакаме да приключи. Току-що приключи с сканирането за експлойти. И нека да проверим кой експлойт е уязвим. И ето, връщаме се нагоре. Виждаме плюсчето, пишете Target is vulnerable, както ви казах преди малко, и се избираме 08067 етапи. Отиваме на атаки, SMB, търсиме даден експлойт и ето го виждате го тук. И както виждате, са зададени параметрите. Този компютър е уязвим на порт 445, който съответно, когато сканирахме, ни изписа, че е отворен. Даваме launch за стартиране на експлойта и изчакваме съответно долу, долата да ни изпише какво се случва. Ето, automatically detecting the target. Selecting target е Windows XP Service Pack 1. Sending Stage автоматично да експлойтва системата и достигнахме нашата цел. Отворихме MetaTrader сесия 2 чрез нашия заразен компютър, друг компютър, друга жертва, която е в мрежата на заразения компютър, и успяхме да я убием. Session-2. Но нека те на ето виждате. Тук са въпросите, команди, какво може да правим с компютърът, който сме експлойтнали през нашия заразен компютър. Виждате, има хиляди неща. Може да поемем контрол над него, може да снимаме десктопа, може да снима камерата, чатове, запис на микрофон и така нататък. Но нас интересува да влезем в компютъра. Ето пишем Shell. И както виждате, вече сме в команд промпта на въпросния компютър, който е в мрежата на заразението. Това беше всичко от мен. Много ви благодаря. Надявам се да съм бил полезен.